някой от скрип и ще те направя ротив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички, ви бокс, аз съм Ендрич, тук при мен с Хеми и Шпацията. Да, ние сме, всъщност Шпацията го няма просто сама. А, мен няма, ме кажа. Абе, ти не се бориш. А, да, някакъв. И това тук има един съсед, дето... Има един съсед, дето сме заслужили табели. Това гледаш педруга и някакъв... Какво гледаш педруга, пак също. И тук сме... Да сме заключили, защото имаше някакви изворди, дето бяха. Его, още има един, да. Ама аз да ти знам какво зоната. Аре майце! Фростмен, махи се тук е, махи се! Не мога влези! Веном за чак, че ги изпада на бълто, лагър. Ще излезе маре, ела. Веном си май, тън. Там, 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 излезе. Ма чакай, ба, ще го свира. Стой така. Добре, слушайте са. Омага, това махна от прозорците. А, съм бъркал, бе. А, бе, кретен. Бейто тук, бе, кретен. Той ме влезал в магазина и вика, съм объркал, бе. Аз имам толкова много пари, че вече съм бизнесмен в този сорт, гледайте. 4600 и нещо. Веном ще вляза в къща. Едева, само 5 диамата ми останаха. О, един зод. Това съм да срах. Това къщата ето гледам. Веном... Веном през пазарата. Да бе. Гледам шепто. Хубаво не гледам през пазарата, събата ми сме описали на табелите. И между другото вече е втория етаж на магазина ни много по-развитите. Вижте колко много неща вече имаме. Вече продаваме... да. Diamond PKX, макар че Sparkle едва ли вече има, а някакви мета тук не... Е, мерси е, пич. Веном това тук знам. Стринг... Е, някой ни троши покрива, да бъде. А, кой? Ай! Бързо. Къде си ти я мърша? Идвам, идвам, как спиш това, Буку? Някакъв си мене... Как спиш това, как спиш това? Ай, бързо, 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 идвам, идвам, идвам. Ще го заснам. Не му видях химето, е бати, жалки. Да ще го видя. Не му видях химето. Да ще го видя. Извикай Мортал, той ги знае. А, нуб, нуб! Его нубе, нуб. Спасибо, Сима. О, химико. То само тук си представлял кики обаче. Чакай, чакай съм. Чакай, аз ще ги щупа за малко. Аз ще напиша нещо. Не, ой, тапако е тъп, бе. Тапако е тъп, бе. Ело, фана го, фана го как грифа то букук. Ело, виж го, иска влезе, бе. Аре, баннете го, бе. Аре, е, май, май, да готова, що си, бе. Аре, е, нуб. Аре, е, аре, е, май. А, какво, сори, бе, сори. Искаш да убия, сори, брато, сори. Той тук ще ни грифне цялата къща, направо да ни гръмне целия уърд. А, сори, без иска, бърка се. Вижте, вече табелица по-близка до прозорци. Нека в ония ден влиза с Ник Парагон Спарко в дъръца. Най-ти аз викам, какво влизаш такъв нига, бе? Той вика, не, обърках се нещо. Как ще объркаш, брато, целият никнейм, бат? Да бива да си зле, ма да си объркаш ник нейм. Написахте ли му го на толкова от хората? Но гледаше педеруга, какво беше? Де гледа педеруга? Те имаме ужасяващи кумшики. Това е на Хими с Капчийския магазин, гледай такъв е наго. Его е Мартъл, бивши. Ти си нещо да видиш, да видят хората. Е, да, да, е, добре, добре. Тук е 75. Ще ни кабал. Тук диаманта 75. А в нашия магазин. Тори сте, уе, уе. Оле, оле, шпация! А сега ще покажа на ти изроди на къде е пътя към нашия магазин, че тия насигурно не го знаят. Аре, тръгвам на там. То пътя е много добре. Значи е това е спална. Пътя е вено. Бате, е това е спална е тука. И сега даме само напред го. Опа. Ти къде си? Аз искам да видя пътя, чак. Аз го знам наизуст този път. Знам го като дунта си. О, ма гъем пъпка. Схванахте ли го? Схванахте го? Смешно беше, признай. Не, не беше смешно. Защо въобще не беше? Веном има зомбита. Тука бачи паркур. Ама аз гоня някакъв друго, е. Там,
там, там, там, там. Я сгоня някакъв друг. Не, само, само. Е, Веном, ти лати зомбите, а, така е какъв пац. О, ма гас. Аз гоня шпаците, what the fuck. Да, само шпаците вика, аз гоня някой друг, е. Аз гоня шпаците, човек. Едном напиши тъпаци, бе. Там, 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 там. Хими, готов ли си за екстремни? Веном, приеми, бе. Пири. Ще не напиши просто Home Shop и нещо, ова. Не, приеми. Не мога в момента тичам. Пем, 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 пем. Не напиша шопо, е ясно. Пем, пем, виж се, ебам, бе. Пем, пем. Не сни да приемиш. Мани, как го скучих това на късмет. Мога, Веном. Аз хопо, Веном. Близо сме вече до къщата. До магазина, да. Пам. И гошила посред. О, мага някой ни грифа магазина. Бързо, бързо, ти им го снимам. Там, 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 там. Днеска гледах Мисите невъзможно, една Мисите невъзможно, две и съм надъхан като Том Круз след Ерекс. След Ерекс. Това сега приеми, е тъпа. Бързо, супичка, супичка, супичка. Давай, давай, супичка. Ейо, приеми шпаца. Мерисова? Кво, кво, кво? Убили го това. Ама нали знаеш, че аз имам хом, така че. Хомо, хомо ли си ме? Не, Веном, мре. Така ли го телепортира това? Веном, покажи ни честа с големите си. Его е, вече стигнах до къща, е. А кой грив викаш грифа магазина? Там, там. Ебам са. Там, там. Веном, приеми да се телепортна, аре. Аре, давай. Не, не го приемаш. Не, бе, на теб само те приебах. Аре, Веном. Няма да успокоето. А тук ни е небостъргача, може не сме го завършили. Е, е, какво виж? Ай, ка... Не може, Букук. Не се опитва, не се опитва, е. Това тук е частна собственост. Викат ми Веном собственика. Аааа, схванахте ли го? Той ще... Къде се да видят най-празните чести? Какви празните честове, ават? Ти си... С супите. Ааа, с супите, задължително. Там, там. Тан, тан, тан. Се мокше ми свира Seekin Destroy на Metallica. А, не мога влезеш, бе! Много съм отепял, не мога. Умри, бе! Умри, бе! Какво е, не мога влезеш? Яааа, вземи то, Торджо, бе! Не мога даже, не мога ти. Дай го на мене. Мисията пара невъзможна. Пам, пам, затваря тия врати, бе, плешив. И един чест със супи, дами господа. И другия чест със супи, дами господа. А тук чай си става малко купички, че имам някой в мен. Веном, ела тук ще да правя ферма за дървета, ай да наемем някой да спи тук да ни плаща. Аре, пробай, ама виж, че няма стана да ме вмай. Ама аз съм пробвал, не стана. Някой ни ходи по къщата. Някой си купи диамант от мене. Е, да му бая яйцата, не съм влизал от 100 години да ги видя. Тя кокошки най-паха ли са останат? Абе, Букук! Не те, бе! Ей, тапанар, ще банна, бе! Не мога те банна! Аре, престани, бе, нещастник! Кой е? Кво купаеш, бе, тапанар? Ай, аз отивам да му грифам лайната, бе, в къщата. Аре, махи се, бе! Добре, бе! Аре, махи се, бе! Меси се на спална, бе! Меси се на спална, бе! Абе, меси се на спална, не ми пука, бе! Аре, махай се, бе! Аре, меси се спална, бе! Аз влизам и ти в магазина, е така, с някакви динамити и да ти троша стените, не, бе? Да! Да, гъс! Влиза с палец, тризата и казваш! Бах ти, смешник! А ти па затвори вратата, бе, да ме ба майката! Прайте, бе! Ела! Ела, покажи ма... Ой, тия се скъсаха да купуват от магазина, бе. Не, верно ли е, верно? Ще на мен някой ми изкупи диамантите, брата. Гей, 4, 6, 8, 4 хидиос, нещо. Знаеш, че аз диамантите ги продам за 75, някакъв дойде и всички ти ми ги изкупи. Е, бро, ма пак нямаш толкова пари, колко мене. Ха-ха! Верно, ти искат 7 стака... Пустите шопа, верно ме. Ф?
Какво бе? Ай направи едно ударение малко. Паричите па ми откраха, айте ми те. Е, да бе, да. Още ли то, нали имаш пак пари? Еми, братле, ти ще умреш пак. Да, имам 20 стинки. Ти пак ще умреш и пак ще искаш да ти дам, айте. Аре, по-съвър човек. Да, по-съвър човек. Един път ми дай сега толкова. Ей, един път. Това века, че не си щедър. Един път, бата, един път. Ти колко пъти умираш вече? Един път съм. Два пъти. Тук па някакъв чекали да влезе Бейкри Симент. Тото просто... Нашата къща е известна, е. Да, бе, това верно, нашата къща е много известна. Тук знаеш колко много хора вече са ще идват като знати. А, бе, човек, трябва ми два диаманта. И бро, тук... Много хора се, много хора се нанесаха тук. И между другото ви кажа... Пръднах. Много хора се нанесаха и тук има... Има няколко изрода, деца, точно не ги гледай. Точно до нашата къща са. Е, да ги ба, Габриел Драгон купае под къщата. Да има! Е, тук, бе, има много нови хора, които се нанесе около нас и... Да, и доста често клиенти има вече. Аз трябва сега малко пак да продължавам да търся кой и така нататък. И да, това е всичко този тъп клип, просто... Няма какво правим. Шпаце, я кажи нещо в стил Сливен. Здрасти. Ма кажи хубаво, са чувства. Здрасти. Хими, яло кажи ти. Да, това е всичко от нас. Чао.